Уважаема госпожо Дебройн, уважаеми дами и господа, скъпи съюзници, за мен е голяма чест да ви поздравя с 75 годишнината на Детския фонд на ООН. Позволих си да ви нарека съюзници, защото сме съюзници в една обща мисия. Да направим така, че всяко дете, независимо в коя част на България е то или в коя част на света да не търпи лишения и да има право на своето щастливо детство. Напълно споделям верою на УНИЦЕФ. Всяко дете има право да живее, да просперира и да развива своя пълен потенциал за един по-добър свят. За степента на развитието на една държава и едно общество се съди по отношението към най-уязвимите, към децата. И това е наша азбучна истина. Каквито и постижения да имаме, те нямат никаква стойност, ако не успеем да осигурим перспектива на всяко дете, да му вдъхнем надежда в доброто, да му подадем ръка и да го подкрепим в най-смелите му мечти. Всяко дете, което живее в бедност, всяко отпаднало от училище дете, всяко дете, лишено от радост, означава едно единствено нещо – нашия общ провал като институции, като държави и като общества. Инвестицията в сигурното и перспективното бъдеще на нашите деца не търпи лишения и не е подвластно на нито една политическа конюнктура. Защото правата и интересът на децата са над всичко. 75 години УНИЦЕФ работи, за да стигне до всяко дете на света. 75 години УНИЦЕФ е движещата сила за промяна към по-добър живот на нашите деца. Усилията си струват и резултатите са значими и видими. Най-ценно е да видиш слънцето в детските очи. Успехът е в съвместната работа, в партньорството с държавните институции, с гражданските организации, с всеки един човек поотделно. Като започна днес от новия вид неравенство, което родиха ограниченията, дигиталното, продължим с тежките последствия върху психиката на нашите деца, на подрастващите, на младите хора, стигнем до недопустимо големия брой бедни деца, не само България, в целия свят. Всичко това са теми, които си заслужава да говорим, да имаме спорове, да имаме дискусии, но най-важното – да търсим правилните и отговорни решения. Пандемията от COVID-19 задълбочи съществуващите проблеми, поражда нови кризи и сякаш прекършва крилата на децата ни, обрича ги за това да нямат бъдеще. Това е най-страшната диагноза на днешното ни общество – и за нея си струва да работим, за да няма никога помръкнал детски поглед, за да няма изчезнали детски усмивки, а точно обратното – децата да живеят своето щастливо детство и да имат своето бъдеще. Искам днес да ви поздравя с този празник, да ви пожелая много кураж в най-важната мисия – мисията за живота, бъдещето и перспективата пред всички деца на света. На добър час!